Здравейте, аз съм Шарух Експерт Бомпо и както виждате, днес ще играме Атлетик Билбао срещу Атлетико Мадрид. И така да започваме, така да видим съставите. Ще бъде доста труден мач за мене. Не съм играл май никога с тях на FIFA. Или ако съм снимал някакъв клип с тях, не си спомням поне. Но няма какво да пивам по състава, така излизам и... Да, съм готов. Ти така ли ще излизаш? Добре. Започваме. Поне сме домакини, ама... Това няма да помогне кой знае колко. Ще разчитам главно на контратаки или на трайно владение на топката, защото иначе така не ми се вярва да тръгна едно в едно да се надигравам с тях. Мисля, че няма да имам никакъв шанс, но все пак да видиме. Проблема ще ми е главно защита, майма. Не се знае. Я да пробваме. Ужас. Имаше късмет, че... Но успя да игра с топката след като вратаря изчисти. Сега обаче опасност. Добре. Защо не се внимава така? На косъм. Навътре. Брат, не си засада! Добре. За малко. Ако паса беше минал, излизах срещу вратаря и край може би. Стой тук, бе. Странно обръщане, рисковано. Все пак. Успявам. Неприятен кошет се получи, но... Нищо. Атка, тенкс. Е, айде дай му на крак, де! Е, гледай какво става, аз го бутам, той нищо, бяга си човека. Вратар! Добре, бе! Трябва да внимавам особено в средата, защото най-лошо се губи там. Набирай! Ехе, добре, аз го тъкнах съвсем леко, ама... Така си преценим играча. Нямам удари! Нито от мен, нито от него. Но едва 15-та минута. Има време до края. Срата. С едно. Ааа, стига да е! Леле, ужас, Торес. Не мога да го стигна. Fuck you, Торес. Ще те бутам, ще те дърпам, ще те скъсам. Добре. Нямаше фаул. Опа. Сега. Не. Възможност. Изстрел. Обак спасява. Беше малко нереален изстрел. Топката изостана зад играча ми, но все пак той успя да стреля. Сега възможност. Обак отново уви. Скоро буксира се тая. Спасява. Е, не на него бе. Айде бе, разтегни се малко. Опа. Опа. Опа, не! Добре. Малко чудно как до сега резултата е 0 на 0. Като и двата отбора имаха невероятни възможности. Пред него. Добре, тук поради некадърността на Коке се стигна до това положение и невероятен пропуск. Защо толкова леко ги бива? Аз дам на Макс. What? Странна работа. Добре, бе!
Ама ще стрелям! Ей, да ти се не види точността, оцели тъпата врата, бе. Аз имам 2-3 точки на сега. Вратар, бе, къде тръгна, бе? Заспава работа. Добре, бе. Аса. Бързо. Не мога да се надигравам просто. Те... Твоите ме бутат без никакви проблеми. Първо. Поне тук се спрям горе-долу, добре. Няма засада, обаче... О, добре! Отклония! Сега нарушение. Излиз картон даже. Поне така мисля, защото тръгна да пиша, нещо, но не го знам. Не се показвам. Така, ще направя центриране, защото няма смисъл май да стрелям. Директно имах предвид, ужас. Отново бях близо, ама... Сега май ти помогнах. Не знам, закачих ли тази топка, няма ли закачих? Аут. Стори мисля, че имаше рикошет, но... Ей, това е малко по-напреде. Ооо, това беше болезнено. Сега няма засада. Но нищо опасно. Късмет. Прекрасна атака, да ви ме изстрел! Обако много спасява стика, обаче допълнение не! Оплесках нещата. Той си я дигна май, какво направи, не го знам, трябваше да си я свали и просто да я подаде или да я насочи, ама... Не станаха нещата така, както трябва. Пропуските взеха, че станаха множко и сега! Облак отново! О, той пак как изкара оттам. Пълен ужас. Първото по време като гледам ще завърши 0 на 0, но... Сега Торес с топката ще промени ли това? Торес? Не. И това е край. Краят на първото по време, така. 8 изстрелям, 4 точни. Той има 6 и 2 точно май. Не видях хубаво, но доста пропуски. Ако продължавам така, ще е нереално, нали, ако резултат остане 0 на 0 до края. Е сега! Кво правиш, бе? ОМГ! Браво на тоя! Ей, затова толкова не точи изстрела, защото няколко пъти не мога да насочи топката. Аз какво да ми кажа, освен ебала. Не, твърде дълго, добре, ще извади. Оттам! Ебати късмета. Фау? Не. Тук много се забавих, но... Нямам проблеми за сега. Късмет! Изстрел! 1 на 0! Е, това е. 52-ра минута успяваме да поведем в резултата. Не! Оле боже! Нещо няма много доверие на вратаря ми. Оле, оле, проблема при моите играчи, че те започнаха да се уморяват вече и то много. Не, добре! Тук изварихме голяма доза късмет. Вратар! Как го пребах? Контра! Ай сега! А, тук обаче няма никой. А, браво бе, моето момче! Браво бе! Е,
да се не види, трябваше да извада по-хубаво. Машинки. Няма кой знае колко лъгови, това ми направи впечатление. Поне до сега. Не съм искал да му се фърля така. Исках да се фърли в топката, не... Нещастна работа, какво да направя? Вратар! Ай са напред! Да, са толкова сигурно ще я прастеше, иначе ще е лекичко. Ай, изкара така! Изкара в тъч! А, взеча, хвана ме. Гледай, сега ако я бях на бара от тука. Ей сега! Пази се! Бум! Първа! Тя не беше моя, обаче стана рекошет. Лечай, че с този жълт картон шах да му се фърля отново. Гардирай. Потъча. А така бе. Лошо. И лош пас е това. Натам. Натам. О, браво. Късмет. Съди стрела на Торес първият, видях ти какво стана, топката си озара на място и след това можеш да се възползва, но не успя. Отново нямаш късмет при стрела си. Тъч за... тебе. Не! Каква беше тази простотия? Добре. Какво правиш, бе? О, какви нереални пасове! Набирай, my friend! Тук се изложих обаче. Точно в последния момент обърках нещата. Не, бе, тук ме разпиля. На вратаря! Фал? Какъв фал, бе? А, добре за мене. Ох, изкарах се къла, бе. Така. Ставай! Набери сега по крилото, давай! Давай, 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 давай! Добре бе! Вадия! Истрос глава! Не! Облак! Нали си облак бе, дай топките да минават през тебе направо. Навътре! На тази страна, удар! Прав него. Шанс. Леле. Не! Какво става? Напечено положение. Ехе! И какво нямаше фаут тука? А, тук не прецених паса. Добре, ама след това късмет и отново нямаме късмет. На вратаря, напред! My friend! Какво беше това изчиствано от твоя страна, бе? Ужасяващо. О, Габи! Габи! Недей! Недей! Да ти се не види факария късмет! Защо така изчисти това с... ОМГ! Това не беше пас, това беше силно напред по принцип. Ох, моите са умряли направо. Да, ти поне имаш кой да пуснеш, аз кой да пусна. Да пусна 71 оверал. Да не съм откачен. Така. Точно в последния момент. Ми изчезна късмета. Бум! Айде бе! Имаме време, имаме време. Прави всички в атака. Не искам да завършваме така. О, айде бе! Опа! Ама не искам да завършвам и по другия начин. Не искам да завършвам и по другия начин, не! Играчи мои умрели! Нямаше дуспа? Ти баваш ли се? Това нямаше дуспа! Оле боже, добре! Късмет!
Айде, пусни я, бе. Пусни я, бе. Оре, боже, не. Оре, боже, не. Не! И стана каквото стана. Ей, това е. Ти като имаш мен, аз няма какво да направя. Еми хора, това е. Загубихме последния момент. Надявам се, първия харесал. Ако е така, може да се абонирате за нашия канал, за да не си всеки ден. Буричак на нашите, ще си имаме следващия клип. Чао!